Здравейте, YouTube! Време е да направя bulk update, като това е финалът на моят bulk. След тази тренировка, която виждате тук, започвам да кътвам. Започвам да чистя от 15 януари, като намалявам калориите и още не съм сметнал с колко точно калории ще намаля, но като го направя, ще ви кажа в най-вероятно следващият клип. Та, за тези, които не знаят, започнах да качвам декември месец 2016 година, т.е. качвам около пълна една цяла година, като имаше период, в който направих миникът около април или май месец, нещо такова, който траеше около 3-4 седмици, нещо такова. Така че имаше период на миникът, но бълкът общо взето е около година, като за тази година качих около 14 кг, като първите 3 или 4 кг ги качих още първият месец, тъй като свърших с фотосесията декември, тогава бяха празниците естествено и доста си хапнах и качих рязко 3 или 4 кг. След това запазих доста дълго килограмите и започнах да качвам отново и стигнах около 76, ако не се лъжа, преди миниката, но тогава макросите ми бяха разпределени с повече мазнини и по-малко въглехидрат и усетих как всъщност съм започнал да качвам повече мазно и се чувствах доста мек, не се чувствах плътен, нямах вени и така нататък. Затова реших да направя този миникът около април месец и след като направих този миникът, размених съотношението на въглехидратите и мазнините, като отново калориите ги запазих същите и всъщност имах доста по-добри резултати на същите калории, просто бях карал повече въглехидрата. Така че за мен явно въглехидратите са по-добрият вариант, когато трябва да избирам между мазнини и въглехидрати и най-вероятно в този кът ще врежа предимно мазнините или поне в началото и ще запазя колкото се може повече въглехидрати. А когато започна да изчиствам, най-вероятно ще започна да режа повече въглехидрати, за да мога да запазя мазнините, тъй като те пък играят много важна роля за хормоналната среда. Но това ще го видите като проследя моят кът, как върви всичко и така нататък. Така че ще ви апдейтвам максимално много за това какво правя, какво режа, какви са моите впечатления и така нататък. От булка искам да кажа, че съм доста доволен. Качих 14 кг. Качих доста мазно определено. В момента не си личи, тъй като съм с дрехи и като цяло може да се каже, че релефа на ръцете горе-долу съм го запазил и на раменете, но от към корем, кръст, като цяло в областта на корема и паласките и долната част на гърба съм си качил мазно определено. Но като цяло съм доволен от бълка. За 14 кг отгоре съм се запазил сравнително релефен, но все пак не съм доволен от това колко мазен станах. В смисъл, просто не се харесвам, когато съм толкова голям и толкова мазен. Общо взето приличам на горе-долу почти всички останали в залата и всъщност приличам малко на зобена батка и не пичове, не задържам вода от метана, задържам мазно от храната. Много хора, като видят някой мазен, му казват: о, пич, ти задържаш вода. Не, пичове, това не е вода. Не задържам вода, задържам кюфтета. Така че това не е заради влажният въздух, не е заради някакъв метан или така нататък. Това е просто, защото съм на калориен излишък и качвам доста мазно. Та, да, мазен съм и съм по-мазен от това, което мога да... В смисъл, по-мазен съм от това, което по принцип харесвам. И затова мисля, че това е моят крайна точка. По-мазано това не искам да ставам. Всъщност, исках да направя bulk update в този клип, да ви покажа, нали, моята физика в момента, но още като пуснах камерата и като видях как изглеждам без дрехи, направих две пози и спрях камерата. Почувствах се кофти, не се харесвам така. И по принцип, когато бълквам, когато мажа повече отколкото се харесвам, всъщност се демотивирам. И това е една от причините да започна да чистя. Но въпреки това, въпреки че не се харесах, нали, спрях камерата, но след това се замислих и си казах, защо пък да не ви покажа моята физика в момента.
Видях Джеф Нипърт показа наскоро своята физика в момента каква е, докато бълква и всъщност в моите очи изглеждаше ужасно. И както и аз в момента в моите очи изглеждам ужасно, той беше дори по-мазан от мен в момента. И всъщност размислих и реших все пак да ви покажа как изглеждам в момента по време на в края нали, на моят бълк, въпреки че съм доста мазан и не се харесвам, но реших да ви покажа, защото някак си, когато се показваме постоянно в топ форма, изцепени, с вени и така нататък плътни, всъщност хората, които не изглеждат така, се демотивират и си мислят, че това е нещо, че нали, ние, когато сме в топ форма, сме нормата, а пък те са извън нормата и нали, не е окей. Но искам да покажа, че аз също съм мазен, когато бълквам, не изглеждам добре. Всъщност пред камерата дори изглеждам доста по-малък, когато съм мазен, не съм толкова плътен. Та, общото реших да ви покажа, според мен, лошата си форма, за да може да видите, че в сравнение с мен най-вероятно аз не съм толкова по-добре от вас или пък вие не сте толкова по-зле от мен. Така че да видите, че всъщност Instagram моделите и като цяло YouTube, хората, които не правят клипове в YouTube на тема фитнес, могат да ви показват само добрата светлина и да скрият от вас, когато не са в толкова добра форма. И аз бях, как да кажа, на крачка от точно това да направя. Видях се нали, как изглеждам, не се харесах и си казах, fuck it, няма да показвам как съм в момента. И за, може би за хубаво размислих, за да може да видите, че всъщност това е нормално, когато бълквате да изглеждате по-зле, отколкото сте изчистени. И така, че на края на клипа ще видите много кратък bulking update на моята физика. И всъщност забавих малко кадрите, за да може все пак да видите за какво става въпрос. Просто нали казвам, аз си пуснах камерата, видях как изглеждам и си казах fuck this shit и спрях камерата. И след това размислих и просто оставих двете пози, които съм направил. Все пак да видите за какво става въпрос. И нарочно съм удължил, нарочно съм ги забавил, да може да видите нали, по-добре за какво става въпрос. Светлината определено не е много добра. И може би ще направя отново някакъв bulking update, ще се опитам на по-добра светлина, най-вероятно. И така, не съм доволен от това как изглеждам, но пък от към сила съм доста доволен. В смисъл от към това какво съм покачил като сила на лежанката, на клека и на румънска тяга съм супер доволен. И може би ще направя апдейт на силовите показатели в следващия клип. Да ви кажа всъщност как съм започнал, с какви килограми съм започнал и с какви килограми съм завършил този бълк. Като аз ще използвам направо таблицата, която нали знаете, че аз си въвеждам нали, в таблица нещата и ще ви покажа и силово как съм се представил. Това е моята физика в момента. Ужас, плаче ми се. Оставам ви като цяло с това да видите за какво става въпрос. Като цяло към ръце, пак казвам, сравнително добре, но отпред е пълен мазаляк. Сега ще видите след малко. И надявам се клипа да ви е харесал. Да видите, че и аз съм човек и не съм по-кораф от вас. И дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и до скоро. Пълен ужас, брат. Не мога да се гледам.